със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с футбол от страната. Днес отборите на Септември и Пирин закриват 15-ти кръг на първата ни професионална футболна лига. А ние ви предлагаме отзивите след снощната историческа първа победа на ЦСКА срещу Лудогорец 2 на 1, като така червените прекъснаха черната серия срещу разградчани. През първото време се получи радостен матч. Първото време след изравнителя го имахме така психическо предимство, въпреки по-късно да останаме с човек повече. По-малко. Другото, което мисля, че в края на матча можехме да реализираме и трети гол. За съжаление не се получи, но въпреки това съм доволен. Труден матч за нас. Знаехме, че ще е така. Най-важното е, че излязохме от серията без победи. Сега трябва да продължим напред. И работим здраво, за да се качим на върха. Искаме да сме шампиони. Допуснахме една единствена опасност към нашата врата, следствие на техническа грешка. Но през останалото време смятам, че контролирахме нещата. Съумяхме да отбележим гол, но изключително бързо след това, след изгонването на Харанга, допуснахме гол в стандартно положение отново. Завръщаме се у нас с баскетбол. Варненски икономически университет записа четвърти пореден успех в мъжката ни А баскетболна група. След като снощи надигра като домакин, отбор на Делфин Бургас с 88 на 61 точки. Баскетболният отбор на Икономическия университет Варна постигна поредната си повече от уверителна победа в мъжката ни А баскетболна група Регион Исток, след като разгроми като домакин с 88 на 61 точки бургаския Делфин. Варненците нямат успех с по-малко от 20 точки до тук в своята зона, като играчите на Петко Делев доминираха тотално в подкошите, откъдето дойдоха и повечето им точки, а взеха и категорично и борбата. Четирима играча на икономисти регистрираха двуцифрен точков актив, като най-резултатен бе Николай Георгиев с 25 попадения. 14 добави Николай Грозев, 12 Милчо Борисов, а Николай Николов вкара още 10 за четвъртата поредна победа. Тази неделя икономистите отново са домакини, този път на Берое втори състав. Двама варненски борци, Димитър Стефчев и Виктор Станев, завоюваха съответно златен и сребърен медал на Балканското първенство по класическа борба за момчета до 15 години, което се провежда в Словения. Още по темата. На проведеното в Мурска Субота, Словения, Балканско първенство по класическа и свободна борба, българският отбор по класическа борба момчета до 15 години завоюва медалите в почти всички категории, като успя да спечели отборната купа за първо място. Заслуга за това постижение имат и представители на Варненската школа по класическа борба. От тримата варненци, които взеха участие в преварата, двама достигнаха до финалите и спечелиха медали. Балкански шампион в категория до 66 кг стана Димитър Стефчев. Сребърното отличие завоюва в категория до 53 кг Виктор Станев. Другият участник от морската столица, Кубрат Коев, в категория до 38 кг не успя да стигне до финалите. Но следващата година той има право, ако завоюва квота, да участва в същата възраст и да покаже истинската си класа. Сега още един успех с варненски адрес. Представителите на спортен клуб по лека атлетика Евър спечелиха общо 5 медала, от тях 2 златни, 2 сребърни и 1 бронзов в поредното издание на традиционния лекоатлетически крос Диана край Ямбол. През уикенда в Ямбол се проведе традиционният турнир по лекоатлетическия крос Диана, като представителите на спортен клуб по лека атлетика Евър Варна завоюваха общо 5 медала. Кристиан Иванова е златна при момичета до 14 години. Михаил Нетков също е със златен медал при юношите до 18. Зорница Добрева е със сребърно отличие при девойките до 16 години, а Станимир Стоянов е сребърен при юношите също до 16. Силвия Георгиева завоюва бронзов медал при жените. Еркан Низам е четвърти при юношите до 16 години, а Валентин Бояджиев зае пето място при момчетата до 14. Треньори на всички състезатели са Цонка Господинова и Крум Крумов. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.